Tá onde ele fica? Я по занимаюсь с глупостью. Я не знаю, прав? Я не знаю. Ай, сюжет, ай, с Гога малку таки поточу. Нас малку, малку зик. Свобод малку. Игра зал, прям на время. А с кем давай там вам, бегайте. Время, скажи, бегаш, где там сидим? Говори. Камера то стоит за тебе. Говори. Бега! Бега! Бъркаш кадъра. Никадърник, чак го бреш. Аз ги сега ще го обърна, ги сега ще го обърна по гръб. Ай, ооо, той виж чак. Не се чу гърбът ми тъна към тях. Ай, снимам, снимам. Това не беше хубаво. Не мога от тяло. Аз ще покажа как става. Слушам песен, лагвам. Ох. Ой, той играй, Грек. Няма да играй много. Герето. Няма да играй много. Не толкова. Няма да играе толкова много. Кам ти. Ще има. Един път да набием, ще му чупим качество. Есть Вики, 3F, 3H, X. Do yourself. Нашата база сигурно в ляна. Паси. Ей го в нашата база. Даже го сега спод. Аз го, аз го. Който изляни на мида. Леп. USP, патка, матка, фатка, ладка. Мама ти деба. Ааа, това се записва. Как му е, Рустака? Така. Те сега кой няма да говорят с нас. Сейчас, да ти пишу, брат. Намерника на 4, кросфир, гап, минус 100. Чува на гарда да съм мрази тела. Ей, аз ще играм с дясна ръка днеска. Що, само с лява да играеш? Да. Ей, ти, ей, ти, дими това, скъм с това. Смири, ей, това, ей, това, ей, това. Стой, дай го презаряде, ще покажа. Ох, той, АВП, как мраза. Единия мангал играе с АВП. Скъм на земно, ти пока тактики махни с АВП. Това ще снимам. Снимам, това шо? Снимам, айди, бро, давай, давай, yeah. Чуваш там? Чакай, чакай. Той не е добър, ама и цъка е просто сам. Браво. Снимам, снимам, снимам. Това, това. Връз камерата за тебе. Камерата да е с мене. Да. И сега, на живо ви представяме Сашо, той атакува. Гет, той прави завъртънка. Бените новините. Бените новините на живо, Европата. Канал 1. Алло. Мартин, добре дайте. Белим картофи. Камерата умря. Камерата умря. Пощо съм вкарал и сега. Модът на мира сила. Мама ти. Взе го нищожай, бе. О, измаха ли ти. Бе. Ето бе. Хикс 2 ли? Хикс 2. Ти си снес, дай шко съм ти приготвил патрон в глада. Бе, човек, като не гледам към него, ми се показва, като се обърна, тогава реши, че трябва да едва и ще го съчва направо, един килограм патрон и в глада му ще дам. Не ти дива. Това сме кровол нова. Иска да ми прави минетки, мая. Да слава. Това си по ей, по-хубо лежи. Добър с това лежи. Ван, защото е прави сила. Камерата ти е. О! Така е камерата отзад, камерата отзад е. Реши го бие ти едно, ще играем с патка. Сега бе! Еее! Минахме през един. Мой снимам тука правилна кадъра. Минахме през един. Задръсва дори. Тост, тост, тост. Аз нямам оговора, защото ако натисна едното и ми... Тере, двото и ми спира... Дори аз му говорим с ти. Защо казах си мангали? Молотов игра. Лъжи, лъжи, не. Лъжи. Каза, че не може да си кабучват по забия играта и казва, че си мангали. Кой ще правим, кой ще правим? Чакай, сега ще убия един на мида. Не ти вярвам. Избяга. Мила ли е? Та да не избяга... По сити, бе. По сити ти си да болш, че сити. Как ги видя на сити, бе? Майко, тук някаква разсъртяне им правят. Има малко сайд от ляло. Идвам. Дай, дай, дай. О, сайд.
На сайт, ба! Фаербокс на мало. Ей! Парли ми бомба, парли ми бомба. Руини. Кастрош. Эй, идем банан. Бомба-то тебе на план. Първото фляло, първото фляло! Браво! Браво! Пържмелки, бъй! Знаеш, кака ти мангали, защото няма ти спикър. Той никога е тука, само мати. Кой за мама не мой дава на мир? Нигър, мати е нигър. Тук ме спрям ножката на някой френдли. Разцепа гърчето назад. Айте, внимайте, внимайте. Шо, искаш ли кепче? Да им кепнем. Даш, дай се връща на бъл. Още един. Парбо. Е, гони, гони, гони. Ей, Сашинка. Коло! Давай, бе! Аре, Коло! Коло е Коло, ти направил си някакъв... Искаш да му едосваш? Не са пока, иди... Вече знаят къде си, да знаеш? Това, който го пусна да му умри ръка. Браво. Ще умри, нали зато? Не, не му набива. Няма смисъл да ти бил лаш. Сайд. До тебе. Контрол. Браво, е, браво. И това е най-добрият отбор. Вземи си тук един ковчег, другия път си огносваш. Лега, добър. Направо лягаш, фантом. Няма аз. Айде, калашници, калашници вече, калашници. Саша, такой ми леко, леко мит набиваме на шифче. Аз ми такой, ти DPI на колко си го направи? Не знам, а, значи, а, като е... Най-малкото е цикава още един път и после вече там нам пиша по конзолата. Майте път. Чакай. Път да набива. Аз сега година бъл ще бия поне дома. Браво, много добра тактика, хайде сега. Ай, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Още жен, още жен. Браво. Айде, бомба. Тарка, марка, всичко да си. Браво, Зумире. Това не е Зумир, мати ли беше това? Ага. А, мати, много добър. Много добър си от Зумир даже. Браво. Чко аз, минали рунд? Да. Да, рунд от Саутара. От Зумир към. Аз съм пили? Не, файн. Аз съм с астралци. Дай сега стана първи. Ей, граната! Давай граната! Да, да. Аз съм ескортно на Коля. Ей, минус 89. На 10 хп. То не аз смокна, да ти пърля фаш. Тя е да се отсти и ще ги ядаш. Човече, кама. Ти ми дава къва да къде чувам, да не отиш някъде друга. Само я ми кажа, че я отивам, разбрави. Да не отиш нагоре. Ой, небеса! Един на секан ме да напиша. Ей, удари ма! На 60 ли? На 60 секан ме. Ей, че и зад нас. Гле, банана, аз ще взема. Смаш, един качен. В тъмното горе там. Горе. В тъмното на барин ти беше качен, буснат. Тръгвам. Тя че долу. Кой е да? Кой не до са? Ти на чак... Ти е тук сме заклечени и майка си Джейс. Кърбим кото дори. Дамата му бидам на един път, нали? Тя да го оставим. Бомбата. Не, точно. Ей, наби, наби.
Абе, да, това е защото изчакахме с моците. Е, доръчни мат. И сега е тос. Знаеш кой ще стане тос на мит с него? Имам проблем с очите. Мога дропна. Трябва го усила. Ела да убим тос на мит. Смок, а ми газ. Е, смок още не. Не мога, не ми удобно. Мога. Летс гоу! Е, ръката пак измързана си. Хубаво да съм с замръзнали ръце. Кой ще игра? Еее, ама бати! Ама ти много си смотан, ба. Смотан, бе. Трябваш да го пръсна отзади. Да. От банана ще ни набият. Минус 4. Найс. Апартамент имате. За таз банан. Умря. Апартамента. Апартамента умря. Дай да му промик мозъка. Дай към ба тогава, като ти напита. Бъде, яхуй на ба. Ей, тук е, тук е. Браво. Ой, небеса. Пак ми измързна. Тук няма ли водно охлаждане за ръците? Каква ръкавица да тече вода? С бойлера направо закачен тук за компютъра. Ай на бим бото, скъс ли? Една духалка е спустя. Гранати, имаш ли тази гранатка? Да. Давай. Е, сега момента е, че да замириш на изгоря гума. Лак. Няма. Няма да го. Налагам. Сигурен си, че можеш ли? Офрени, какво стана, ако знаете? Дям банан. Сашо, знаеш какво стана? Банани. Един си. Какво стана тука? Какво стана тука? Не така, не. Ти ме му намръсна, ако ме беше убила. Ща ти поклина. Загубезни, искате да бъдем загубезни. Оф, той не говори с нас. Кой? Маймунт. Така че да фалим, да фалим пак гранати на бъй и да чим на хизи. Няма, ще на хизи. Ласаш на хизи. Дашо. Са. А през къща, чули? През къща. И го чакаме за покай. Иди не взяли граната на мира. Затворя, че става течение тук. Добре, само чакай сега. Ей, виждаш ли ма? Аз съм... Дай се ръщаме, дай се ръщаме към бър. Чакай, аз леко ще имам бия бота да бъдам тъй. Ама кога на... Човек, те са с пищаци, бе. Един умря на бър, да. Двама на бър. Бомбата, що се стали тук? Какво се става бомбата на някакъв ден там? Матей, що си става бомбата ми, не заломи за пълия? Забрех си на две каски, умира. Чакам! Виж, Сашо, къде? Викам, що си става бомбата на мида? Не гля така, малец, бавно завъртай, ежо. Стоп тя, мал! Скачах на тераса, я фърлиха. С бомба ли дъръж? Ай, мид! Там ще смок. Ой, небеса! Дай камба, дай камба! Една на гъчка, смока. Дай камба, дай, дай. Един шот. Или сайт. Дина, чака! Идват. Май фарбок виж. Да, там е. Фарбок! Малко е. Фарбок. Ще ти има един. Два, още един, още един. Как заложа се? Как е? Ти смо отиваш към, един ти залагаш. Сигурно ще сейфа. Добре ли сте да почувствах силата ми? Не. Чуйте, не да показва, не се показва! Няма, няма, аз на база. Ай, ще да фаля топ! Руини, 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 да знаеш, защото биде. Чакай. Руини ти да. Той има, аз имам бомба.
Добре. Фейко, тя не ги знаеш, че да покажеш някой път на тях. Паща я! Зато, като видиш, че я пуснал и я прав, веднага злъпай на ляво човек, няма смисъл да се гърбиш сил. Да. Аз не знам, що не умря, уж. Саря на бомби. Малко трябва да съм му дал. Нещо това, че ще слишам, че има мираж, после. О, да, ще има, ще има. Ще го стай, ама ти, 3-4 игри, защото ги няма. Даже граната и ще кърмим. Дай ще убием, ай. Ти са на Б? Я са на Б? Или? Еко са, май. Я са еко, да. Като еко да набием и всички, ако тази бомба, кай ти къде я фалят тя хора? Как ми харесва, как се плашва, сам е ръжка. Даже дай да ръщен вече. А, не са еко. Това е форсна. Тя. Хуля, взиби тази бомба. Помощ, помощ. Тя е в тебе батлитко. Той взял. Има калашник. Ми, той е на батей калашника, май. Чакай, мисля, че чух един... И аз чух. Мидай, мидай. Аз го ударих, ти го отвърши. Ей, съжалявам. Къде? Хуля, идвам при тебе, батко. Давай. Колева, фаст джак! Смок джак! Руйна джак! Руйна джак! Ево, ево! Абой! Пасал ножката, ножката! Уда иска, някой иска да дойде? Ако иска от мене. На, Сашо, да. Сашо иска. Аз ще искаш да дадеш зала на уния работя панта отгоре му. Ама ти е едно. Хикс 2, Сашо, хикс 2, хикс 2. Давай, да изчакаме уния са покай, вай, вай. Дойш, дай пиленцето. Нямам нови, как ми трябва. Само стой така тя. Чакай, мачо, чакай. Ти мраза да игра Тек 9. Трябва го спама като скачалка, аз не съм. Ти къде саш? Долу ли си или? Къде снах извиди си? Горе, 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 горе. У кашлята. Чакай долу си, бе. Взя ли татус? Ти го видя. Аз съм фантом, мене не... На малко. Чакай ще го бя, гей долу, гей долу, гей долу. Как? Един на 5 кръв на бъд. И сидим си ти. Пресмокна в тях. Дай бе, Матей, тръгвай към А. Тръгвай към А. Да, давайте тук, че ги издиха. Файрбокса кри. О, не, аз съм как. Играта ми ти, Саши. О, чуе. Има калашни. Йо, чувай на бързо. Ай, собственно. Няче време. Е, как? Окей, бягай, бягай, сейфа. Няма време. Ай, са. Коля, аз у него го ударих, сигурно беше на 20 човек. Ами на 20 има, той едва се показва и... С ни тъпто оръжие. С колпа и... Ле, айде, че се приближим леко към Б, те са 4-ма бот имат. Да ви дропна. Аз му отлъпна, аз нещо. Не, то няма ти. Ето, Матей. Ти ми бота, каля? Да, опа. Бамничко обаче. А, бавно се сигурен. Хора, давайте колкото можем повече игри, после надявам се на АТО пазите. Да, да. Защо? Я се обърне отзади и пей. Камбаните бият. Върне се обратно. Камбани, иди, звъня. Да, съм бъдам. Адепти, ааа, ааа.
Гамат, къде живееш? Гамат, къде живееш? Е там ли живееш? Е там горе, на втория етаж. На втория етаж? Левия прозорец. Левия. Да. Той го затворил, явно спиваш. Бъде един камък. Той си мисля, че полицията го гони. Чакай, хвърлям! Дано то не влезе до 11 секунди. Или пък да влезе, когато бота играе. Бъда това оръжие, ще падне на главата някой ден и на ушите бъде. И ще разтиви каската. Направо. Няма било! Кой му е те? Коста, Колео! А те? Трябваше указана, ама го първаме. Ще запомна другия път. А, но вече не правиш. Колко хави пета, смисля, найс. Толка. Учи, спасих живота, нали? Да. А затова... Е, бах, че огъня, човек. Пеше... Хваш, хваш, ки фалям, още една. Пали, хваш, ки горе. Вау, фара направо тия хваш. Е, автоматичен, сити. Аз не минавам. Загай! Коля беше, че ми каза? Не му дай наклон на хуя. Аз ще го убия, разумя, разкри се. Ой, бе смуха човек! Банана му. А беше бати базика е стала. Виж какъв хубав смок обаче съм фалила. Да бе! Чакай, просто мога да ги убивам, пък то нищо не зарежда. Да, само стреляш. Обаче, чака да знаете. Къде ще ходим към? Ай, ходим към Б поне, всички заедно. Ти сме на Б. Не, към тяната база. Е, това е сега. Там на банана. Ай, баса на банана. Това мап ми лага, да съм не бе. Мираш, мираш срещу. А, ясно за кой не мога. Той и фейсбука, но той е една филм, ще ти гля. Ой, небеса! Yes! Yes! Мисля да убия един на Б. А, на авто сега скача на мид. Подразително. Само не минайте пред мене малко, една секунда само. Докато аз това го изчаткам. Да ти падня. Камали с чем лик? Откайт. Уи, я ж виней. Разбира се, чашка плани. Те дивизи. Майка му. Те там плани, стъпи руснаци. Дясно стои на дясно. Гледам час мида. Аз вече в дясно, но. Това мислиш. Дой тунел, че само. 8-11. Казах, че тунел, ще дойде. Да, ама аз не го взях. Ма той не трябва да го виждаш, аз като мъти. Лонга, лонга, идва един. Так, тебе. Тя тука няма много места за гилдъра също. На сайта му е. Е, тука за ткашура най-много да има. Един, това е. Ой, небеса. Чек на NG. Ай. Аз ще взема, аз ще взема, не купай. Сми бомбата, ай, ай, заеда. Купраш, бе. Не ми тик на едно отрасичето. Не те ли? Ти са хакрадец. Кът цъкниш му паника. Фама са. Няма, аз сам ръшна. Аз съм бряха тогава, не. Да, много ми да изъднеш. Е, те гръб идват. Няма ти рано. Просто огън, знаеш кой ще му го направя сега на този твърля огъня? Знаеш кой стане? Сега ще падне огъня на главата му преди да го фърля. Огън момиче ще стане. Ей сега. Ако сте виждали... Дали може падне огъня отгоре му сега? Амено. Учива бутилката на главата. Бъй, отсирям на едно, че е бъй.
Ой, не деца. Я гнем тя двата. Фикс две. Виж го къв е гаря. Брат, огньови малко. Леко ще мина апартамент. Що би? Патията гърми, алфта ще иди на алфта. Апартамент. Там да ги ама тези ще ме изгледа. Три. Пе, а той са върна. Ехей! Апартамента ми на Б. Виж го, тези айпета стоят и чакат на проса с Дянович. Дясно имаш, мать. Дайте да не дай, набием много хубаво. Дясно имаш, мать, и там апартамент. Кой знае? Да бием един мит ли искате ли? О! Значи... Дай вземем фаржумилки, фаржумилки. И гранати фалиме. Вау! Давай, вземайте двойки, там куцкат взимайте. И, но взема броня, взема броня, някой ако може взема и граната нещо. Аз взема граната. Тя ще фърля на мен. Граната е две флашки имам. Ата е. Дясно или фляло, че? Дясно фърля граната, къде дизаш направо фърля граната. Дали, дали, ама имам позитна крича. Направо да му падни на глата, удари го с нея. Да, къде ти убим пария, татка тръгаме. Добре. Давай, че ще вали заплатил на мангала. Ляво. Ще направим минет. Умря. И от дясно имате, и от дясно имате. Ляво. Ко става, мой туче? Айди, Матей, темпо, темпо, Матей. Къде си, ба? Тук в ляво има някой. Един лунга има. Айде бе, мой тумче! Къде е лунга? Да. А там марката за тях. Планта. Уи, библиотека! И лунг май. Да, шорт е, шорт. Сашо. Шорт патни. Ой, небеса! А, са на Б. А, са на Г. Знаеш, ще правят яки атаки, да? Нямам тебе. Искам да се мърда, да? Мини, клас. О, кола кола. Кой, кой? Кой тал, кой тал, кой? Матей, Матей. Матей, искам да засягаш кръста, не се обърна, те раздвижа гърба. О, всичко следва, бързо, бързо, подеш кама, бързо. Добре, що му кажеш? Ама да не стане някой излагация. Там да не отипнат. Набиха ме. Чакай, ще фалям граната, бягай. Лога, имай, двама на ти. Двама? На две сам. Браво. Ми, ръчнаха пита. Пит има един, пит има един. Как пит бе библиотеката, кой го не видя това се? Направо ще избия лапта! Аре, кой говори постоянно там бе, човек? Николай, слушай някакъв мута майки с там, мути нещо, няма ли бе? Мути. Хръж банан с гранати, или мит? О, то, вече той, гранати иска да купуваш. Ще няма, няма да ръчваме, еко. Да, ги бим тука хора, тука тя една точка да ни вземат в момента. Матей сега ще ръшне. Его един умря. Направо тия са тука. А то с тука иди два. Кога да го правим с Сашо? Ви се едно го направим. Умрива! Умрива! Те всички да бъл, елате тука. Гръмни това нещо в ръката да умриш. Да засече ви къща лъжето. Не, каска му на Дени. Аля, Матей, пътувам ли още, вземай колелото бързо, бе. А дай, гледай ножа. То мап, къде го пуска, Матей, бе? Лагва ми не мога да. Хора, давайте, ги бим тез. Да, да, там има хора. Матей, прави лаубанк.
Да, има 20 човека деца на време, не са един по друг. Да, ще го издат. Край. Да не се гадим моето момче. Йо, тук си изяден. Давай, обезвредия. Дагай, ба. Назад ми не имаш един. Учите ме. Айди, момчета. Ти чу ли го то, че идва зад тебе? Да. А като го чу, защо му изляна, докато презареждаш, само не разбраха, ама нищо. Защото мислиш, че имам патрони вътре. Да, бе. Нищо, че почна да принареждаш, нали? Това е друго. Ця. Това е друго. Ой, че ми викат презареди, другия ми викат бягай. Той се геда, той се геда мятъка, не се геда оръжието. Колен, ти презарежда. Той натиска рейк отстане. Тука нямам нито, нямам пари за смолко и за нищо, тъй че паза от по-отзади. Пазете, видим по един да умират. Циген. Аз искам да стана буенен, да начиствам ръ, да презареждам оръжие. А, той Коля. Браво, бат, Коля. Ръшвай ги, избий ги, бе. Вама, бе. Куса ли го това нещо, момченце? Куса ли го? Тука са, тука са. Бягай, бягай, бягай. Ударен е. Ударен е, ударен е, Саша, на червено е. На 28. Патката, драган лорда, драган лорда, драган лорда. Дясно, дясно. О, е, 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 да се видя. Това много хубаво, не? Тарти му давам. Тя дроп. Дафюз кит. Айде, сега са на чистота. Чистота, чистота на пишедишите. Е, сега коста. И пока коста, да не ти обърнат менгимето. Айде. Няма ги на банана. А, че ги взе, там са. Е, да отивам по-звени ми. Това ще тук чака там. Тук ще се случи нещо. Два мапс. Даже дома? Там са. Ой, небеса. Остана тук, кай че набиват, бе. Апартамент, там му набиват. А, ръшнаха. А, ръшна ли? Ръшна ли, вика? Добре, лека. Няма. Дай на бас, стой си на басаха. Добре. Ти го фалих там, то смок кердиве нещастния, е пак се вижда го льдо. Бъли са? Идвам. Право. Последен Б. Приятно, да, че мръж, не можах да го да. Виж, вратата на... Тук е, отясно. Нямам руин. Вече, вече. Не, бе, тихо му играе, бе. Долу, вляво. Долу, вляво. Да, нямам ти. Тя дам чумак си, чакай. На 50. Трябваше за време да играем. Ръката нагоре! Хетлер! Махати, махати. Ой, небеса! Тото, що му да бива? Знаеш кой правих? С оптиката влизах при него, с двойната оптика. На холд. Ама човек, защото ти викаш двамата да го затворим, гледам ти се движиш. Викам и аз да тръгна да не те убий. Знаеш, жлот при нас топа, да знаеш. Тя ще ядат една лимонка. И една втора. Айде. Има ли, Коля? Има ли, няма ли? И Коля, виж какво става? Снайперист? Нищо не виждам. Давай, давай, давай. Айде. Случи са кот. Охо, коста там, виж ти. Профешнал е. Профешнал, бля. Ехе, ба, то мати. То мати. Дясно имаш, дясно имаш. Шо? Браво, мати. Браво, мати. Бах терминатора си, бе. Матеич почва да играе, раздвижва се, не мой кръв в него. Давай, още 17 игри трябва да взимам. На първо място. Браво, Матей.
Нормално, лаги ми като гъс. Аригато. Чак на японски си го каза. Гайто. Граната? Поздравителна? Да. Ташо, вършай му деца. Случим се, случка не ти е направо. А откачвам бе. Умирай бе. Идвам, идвам, идвам. На 8 кръв, двама са. Един е на 8 кръв. Геко става, 92, 99, 76 съм издал. Учувай се на туя, учувай се бе. Един на 8 кръв. Там си тука да знаеш бе. Дори като съм санко. Я знам да ти помогна. Матей там. Боже му помага. Ей, Матей, много борче. Я ли коса там? Браво, Мачо, браво, Мачо. Да, мерси. Кажи ми, че не е набил. Не, бе, той за кръвто ни е обиткова. Иди на сайда, злато. Що? Щото ще ми на апартамент и ще издат. Или играеш шортко не. Тука. Иди на сайда. Гляща бас, няма някой? Няма никой. Къде е тука? На 8-то умря. Последния е 0. Бъе. Идвам. Пана ли някакво? Торт титна пак сигурно. Няма време. А, няма ова. Има 3-2-1 и залага бомба да снем. Нямам кама. Късня. Много да късня. Колова ще е само викали. Деме кава ще? Не мога да къде. Може да взема малко. Каде? Даже мисли клиштак. Ако не ти лаги. Прави ги, изкъртих на бана. Що слагаш карамбит ножка, нямаш от така ножка, само лъж хората. Аз ще моята банат заради той. Аз нямам сърце, пак само сърце, какво правим? Какво правим, банат? Ти мит. Злато. А шо али бе? Окей. Телепорт е да играй. Няма дота, бъкавам ви, от сега бъкавам, няма дота. Още един, още един. Дори нека, искри са, играй ролята, че са няма вече. Цено, цено си чуша на, кажи ми чутеш на, пиши ми чутеш на. Ате. Ате. Аз съм фантом. Там? Виж, точно във сянките съм. Добре. Я не подай една смокча. Коля, гледай се. Ой, не бе сега. Идва, показа съм. Кой е главичката ли запоказа или целия? Целия вътре, сух. Давай, Коля, вмязваш на мене, къде бях детската газена. Ой! Чао, че маска саш тука. Аз съм пра, аз съм фантом. Не на мида. Не ли на мида? Автомент ли къде? Аз съплаш. В основата ще тъй чакаш. Не аз съплаш, колко е така. Дропни ми я, батник. Аааа, много ми... АВП искаш, кой искаш? Алки са, да. Кой искал? Не, не му хвали алки. Кой искал? Имка. Дайте ме имка. Так, дай две гранати топът. Добре. Един ръжка. Ааа, към. Това флашна, че той има флашна. Минаха. Да, бяга. Ти еп. Кажу с там-то. Не, само един на нас. Върни се. Кажете на Матей да не набива. Бачо, где набива? Матей, где набива? Матей, върни са. Ха, тук откаеш. Сори, мотори. Що набиваш, бе? Ми. Кво ми? Много сме добри, леко. Прекалено добри. Хай, бе. Аз ти отнах вече. И аз ти отнах, къде чух това. Аз му хвърля оръжията и тук в това сандък и... Ема, китнаха като че ли. Дашко, чуеш някакви стъпки. Някой мали апартамент и аз гледам апартамент. Аз не чувам, аз аз гледам апартамент, ушма. Ба вътре ли си? Вътре съм, да. Ти ли? Аз гледам ми, да. Ти ли ли вътре? А че ме представиш, аз двама на двама не играем. Има мит. Тека мит или...
стъпки. Още един бе. Добре, искай да пидам цитав, да взят кошанка. Меда на малко голео, на 20 очат лонг, още. Какво е лонг? Няма. Кой беше последния? Няма. Деца, дама! А да, един е беше бе. Тука идва тропа. Един мид. Да, взял. Мида. Добре. Тука не мога да стана надолу половин час. Че спам? Мида. Със скала. Май. Е рампа. Чета, че чуто вече сме равни. Е саут, не спам. Майде, как ще върда карамбита, някой ден е така. Пусна го съм продава. Матей, вече не набия, моля се, повяра с ним. Няма, няма тачи, няма. Радвам се, че на кой баща му. Осознал го вече. Аз като... Аз като... Почнах ми играта. Забитиш и ми играеш. Затова? Бапне такова. Чакай, не, не фалин. Усе ги да набият. Само аз и майка му знаем кой баща му. Ей, тука. Оправим се. Да, тука има един. Поля смок. Усе да взят пенсата. Затова бой да го набият и май. Са набили вече. Да. Един сити. Един сити. Идвам. Един сити. Табо. И на артъл. Матео, тиди в кита. Или не, той тук е. Идвай тук един банан, кола. Кара колата, ската кара колата, мерси десни. Ох, дар. Матео, на... Али бе, давай отключи ги бе, още че не има. Ляво долу. Ава, задомире, стигни се в кръста. Матей, Матей, искам да вземеш тая игра в името нашата кауза. Чувата, не дей бабничко, един единсти. Ако не, ако не, един, убикваме. 3 5 Аз съм сигурен, че е в руини. 1 2 Сигурен съм, че е в руини, защото ще се чуя, ако тръгна бяга наляво. Не може да чуя толкова сбързо наляво на ход. Честито. Аз сме че руин тяма. Ето къв дя следа. Ай, че нямаш време, връшка е. Той го добекаля. Това не са е сзади. Кай, аз тикам. Аз тикам, че го заобиколива. Това нашия бавна мишка. Мога към оръжия. Иска оръжия. Отиди стрелна. Дай нам, окей. Да. Той ще парлям флашка, че ми... Няма намерение да ставам равня, значи сега викам. Кого нямаш? Дай, дай ми. Няма намерение да ставам равня. Няма, няма. Ако е, Сашо поне един румчик ги изкърти. Ти ми... Зато, дай ми ходжур. Е, горе и първия. Грек. Айде, Грек. Пътя чанта е заляп. Пак някой... Пичува. Ама маленькия картоба. Ой, небеса, не мога. Тука фърлят някакви такива екзотични работи. Тука фърлят глупости, стои че. Тука набиха ли ми ви спорти, или не са набидоши? Да. Идвам. Чите пет съм му дал на един. Сери. Матей. Шот коло умря и заради това. Шот коло умря и заради. Да пробвам аз, куда губим. Да. Ей, стой. Ти обаче радара, знаеш тук нямаш, а? Аз бягам, защото няма смисъл си хабъл. Минус 44. Ясно. Ляво, долу, зад. И банан един. Двама банан. Дай. Еее, 15-10.
почва да преценяте с момчета. Взими запалителни са ще малко, а? Кой има? Но да ти дропна нищо, ама няма, няма да е много. Кой, кой иска да взема? Чакай, аз му взема. Дигал ми дай. Дигал ми дай. Ето, палям го. Да, при. Ето е малко. Ей, ей, дигал, ей го дигал. Аз съм работа, ако ще ще... Ще ти дай да и кърцим тая. Ще дай и кърцим тая. Смолко, бе. Пашки. Браво. Давай, не знам. Всеки кил е добър. Набиха ми помощ. Да ще. Браво, Никола. Ей. Да връщам ли, да идам ли? Кома? Да идам ли, а? Да идам ли, Матей? Идва, да. Ей, майка му стана, че... Ама, защо така набивате на изнася да човек? Това се изделя много, бе. Една екра. Айде да фалим по една граната, да видим какво ще стане. Дай на мид. Ръж мид с граната. Ей, бах ти. Песа 15, 12, 15, мали. 15, 8 беше, 15, 11. Чакай, кой има запушуван? Дама хи, чанта база хи, зве. Че спанал. Това е. Майко! Тая игра трябва да взим. Трябва да взим, заучвам тая игра. Взима една МК снайпер, така също. Запасил съм са яко. Колео? Пази. Виж, това така, смокна цота, смокни са и ти. Дава, смокне, не знай къде сме. Само няма смокна. Нека, идат при смока и трепи. Ти ли смокваш първи, да? Ай, аз. Смокваш. Смок така ме вече, запя. Цела смокна ли мой дот тука? Блядь, флашки тука с моци фалят. Запалиха. Даш Крис Айч, ако скиш. Аз запаля. Дента флашна само. Чува се тука до колата двама. Ресмок. Ап, минус 91. Але, пазете си бомбата, хора! И мале, мале, мале. Так, мам. Напазим ли кого? Пазите, ако искате. Кот ли ще ти? Да, за мен това има два снайпера, чакат, със сигурност гледат сити дня. Не знам кога да направим. Библиотеката е. Не знам кога да направим гранати, да вземем да мятаме там. С тия викания, да не колят някакви ярта от някоя къща. Банкети, ма. Праси. Е, Никола, подай виното. Нила тук да хапнеш малко кожичка. Ама аз взем броня и така. И нагър. Ами, аз мога да дропна на някой. Сашо, а ти имаш? Нави една емка. 15, 15. Коле, едно е 40, аз мога, чу ли? Абе,
печека, в тяка база. Тука са, тука чот. Идва. Бягай, вече, бягай. Аз съм ударил някой право. Има един банан. Бомбата е по нас. Да. Бомбата е по нас, браво. Ей това е, айде, кучките да, да духат. Тоже где батя, где мы набьем улекса? Эй, Титио, иди на гена, Титио! Аж глян. Мама, это генетика у нас! Валяйте, коти мать, тука! Ты сейфа? У сейфа, последняя игра. Знал, тука я банан. Ай, стига. Изи пши, изи, изи пши, изи топать, изи. О, лев сам вич. Бра. Какво ми направихте, бе? Ма с памети ми. Най това да се да знаят. Докато не излизат, а те. Зато ми не е казвам нищо повече. Пускай ми си картичката, Мираш, и си стой и си мируй. Мисъл? Да играем още един мап, ле?